повече се чете художествената литература. Хората харесват криминални романи, трилъри, любовни. Много често ползват като учебни помагала за децата си. Като почне учебната година или вече лятната ваканция, задължителната литература, Със списъците. която трябва да прочитат. Към 35 000, даже ето сега те излагат. Това е настоящата инвентарна книга. Стигнали сме до инвентарна книга 7. 34 119. Така, длъжност редактор. Поне на ден минимум по 10 човека. Примерно, допреди вас дойде една колежка, която взе автобиографията на Зигмунд Фройд. Стигало се до санкции. Примерно, изгубена книга. По принцип, тя в петкратна стойност да се възстанови. Трябва да си познаваш всеки читател, да си се запознал с личните така интереси на читателите ти.